Здравейте, братя мои, брат и сестра, аз съм Петко Пелия, сега, както виждате, чайте малко, ще играем на играта Stardew Valley. Играта казаха, че е изряза вече в такива сайтове, които могат да се теглят и директно не знам какво се прави. Мога съм жена, може съм момче, защото аз съм си момче. Казвам пет. Не съм аз. Казвам. Спартанец. Шегувам се. Казвам. Георги. Казвам, аре, измисли ме, Горти, мога да имам куче или коте, разбира се, че коти, искам да си имам коти. От това съм мечте, обичам зеления свят, зелен, това не знам какво е. Изглежда много на жена. Косата ли е? Теща е косата. Зелени панталони, разбира се. Може да ги направим жълти. Чакай. Трябва да държиш по цените. Но не е чак толкова жълто. Ето. Това е така. Как се казва фермата ми? Спискът. Така, това не знам какво. Ще казва Питор. Така. Искала се да 2 години. Това са бради. Бради ми старият приятел. What the fuck? Искам съм така. Буска. What the fuck? Съм така. Съм модерната батка. Коса. Ей така. Заприличва малко от циганин. Ей така, ече. Бомба. Гледа. Скин запазва се. То е скин интро. Не виж го стачка. Окей. Да видим. Готови ли сте да играем на играта? Какво правим? What the fuck? Креме мишката. Трябва да скъм това. Добре, какво трябва да правим? Трябва да четем. Което не се вижда малко. Бирешка, мерси. Това е дядо ми. Това е сай дядо ми. No. Don't. No. It's so close. There will come a day when you're fed. Читаго the mother wife. And your brain spring with не мога чета английски. What the for? Това е моя се чете. Буквите са прекалено малки. When the that happens my boy. Аз не мога почета, то толкова бързо го спами. 10 години water. Holy shit. Харесвам по дяволите. Чаве, не, какво правим. Oh my god. Какво става тук? Е в офиса ли съм се? Аз ще работя тук.
дедешка. Вот. Чакай, я прочитаем хора. Дедо. Ако не виж... Опа, фак, върни. Те. Мъзбейн. Дар нип. А, че? Добре. А, това ли? Те, някой ще се самоубивали, ле? What the fuck, дед? Доват, плиз, му. О, можем да работим във ферма. Е, любимата ми работа. Танди Лари, ето е играта, както се казва, тук я пише. Да. Ако иска да смеете, аз я чета на мутите. А, това е нов живот. Тей, this was... Ами, иначе... Окей. Пуса. А, това е бележката от дядо му, която иска да се запишем на ферма. Добре. Зареща. Хора, какво ще става, не знам. Коли? А, това ни... Тук автобус ли е? Само не автобус, бе, бате. Борен съм, знам. Де, къде сме ние? А, шето, аз не си виждам мишката. Потегряхме. Там да бъде 5 мили. Но ще кажа ми. Пичинци! Така. Къде сме тук? Ста тук. Йо! Йо го! Робин се казва. Чайте я примесе малко да виждате. Така. Не знам какво пиша, че... Аз гледам, че не виждате. Те. The farm is... Ring over fair. А, значи трябва да видим на някъде надясно. Че да видим фермията. Ето. И сме тук. Е, какво правим сега? Кажи ми, какво правим без скъпа. Аз съм новия ферме. Какво съм я до себе? Ето, монте. А. Ай, шет. Я сказал, что все убил, бе. Аре, то вырасти. Това не мое така къща. Е, а това е... Нетком. Добре, новата ми къща. Е. А, дядо, какво става? Вор... Вармер. А, Вармер? Вармер, окей. Ей, кой си? Дядо ли сте ми или не знам? Вече не знам коста. Левис, сказа. Welcome is Левис Манов Полицан Таун. Значи, колата има някаква кола. It's not every day. Да. А, той всеки ден ще идва да ми гледа къщичка, така съм се развил. Ами за сега не е чак толкова зрели. Има много дърва. Кой човек има толкова дърва като мен? Те. Значи тук ще живеем, хора. Аз вече толкова съм. Историята е доста хубава. Райт. Кого е? Тук е. Шумай. Мак. Те. Dissatisfied. What the fuck? Ah, fuck. And you must be from the one. Join you. Come get some rest. Tomorrow you explore. Значи те, почва екшенчето. Чао! Благодаря, че беше тук. Арест!
стига ви говоря, ще скипвам нещата. Good work me. Благодаря за късмета. Нищо друго не ми трябва. Искам да играя. Колеко, кошките ли бе? Кошките ли бе точно? Солвинг. Така. Играта казахте, че повечето хора, т.е. не знам нищо за играта. Гледах само, че някой казва, че е по-яка дори от тая, как се каше бе? Ай, сега и забрах името. Ай, сетя. Терария. Та е по-рака. Шиф и на... А, не. Шиф те забавя, бе. Забавям за шифта. Така. Оле, тая игра е супер яка, бе. Вие бяхте не са прави. Мале, тая игра ще се поудя. Така, това какво? Две фуд. Мали. Мале, тая игра е супер яка, бе. Който е казал това, не, че не е грешал. Въобще не е грешал. Вижте, бе. Яко е. И сега трябва... Чух как дядката ми каза, че трябва да се развива фермата. И ето ми е къщата. Имам и... What the fuck? Имам енергия. Значи през някои секунда ще се изморявам и... И трябва да легна в... Нали, гото си? Нали? Да се почивам. А тази карта има карадаро е. Ако става зима есен, направо ще се поудява. Fuck you. Fiber. What the fuck. Така. Маре, тая игра. Ще са кефя. Ако има привъртане, ще искам да играя цял ден. Ще играя, хора. Ще се поудява. Чай, той. Опа. Чистя, чистя. What the fuck? What the fuck? Тук ли бе котито е? Коти, аз нямам още коти. Има мина. What the fuck? Я да я видим. Е сега... Хора, честно не знам какво ще стане. Ама играта... Няма какво да очаквате от нея, смен да е супер яка. И да... What the fuck? Добре, това не го знам какво се прави. Те, чай да скараме брат Вето, еее! Какво правим? What the fuck? Мале... Извинете, малко съм болен. Ба, си яката игра, човек. Добре, така... Ще покупаем малко тая игра. Ма кефи, много, много. Ще се стискам да не кашам много, за да не преча на видеото. What the fuck, бе? Holy shit, пада! What the fuck, колко търво е? Хора, тая игра, какво ти е? Чай, искам да... Сап! Не знам какво се прави. Перуда, всичко те. Еми, значи казаха, че има ферми за той. Как да се посея? А, ето. А, шетле? А така, бе. А така, бе. А така. Ще има малко отделение. Тук, защото може да има и други сидове. What the fuck? Което и нещо е. Fuck, бе. Не, купрая се. Как се маха той? Ще го оставя. Да умре само. Така. Така. И те могат да се съдят. Така. О, посяга го. Те, чай, чай. Полива ли са? Ее, поляга го. Чай, това мога да го засед. Чакай. Идат скраб, мога да го ям. От, колко ми дава? А, това ми е просто за енерджито. Те. Добре да посеете я. Не. Хора, как да ги взема тези неща? Трябва да ги купая. Купай! Купай! Ой, майко ми, ако направи. Така, ами, откъде мога да взимам сапринги? А, какво е това? Ч-
чай. Кирка, кирка, удари го, бе. Не, трябва да го взела с тея. Не, не ми е проблем много. Не е чак толкова огромен проблем. Сидове, що не ми дадете сидове? Предизвам ми дадете сидове. О, тук са взима, бе, че съм тъп. Купая, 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 купая. Файбър. Те. И кака, че тук мога ги продавам за пари. А, не, сега не ми се дава пари. Той си ми трябва толкова с пари. Ние в момента сме в село и трябва да се развием. Максимално. А тук, що не знам, не ми дава сидове. Тук трябва да дава. Аз ще продължава цепа. Гледайте, още не ми е дал сид. Чакай малко. Флай! Флай! Така, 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 така. Нищо не ми дава. What the fuck? Как трябва да ми даде сид, бе, ако мога попитам? Хора, често не знам как да ми дава сидове. Къде се взимат тия сидове? Май ще стане много лоша, много лош фермер. Къде се взимат сидове? Помощ! Ако някой ми каже, ще... Хубаво. Аре, къде да взимат сидове? Тебе? Е. Помнечи. Като чуп... А, пак ми даде. Лата. О, ише. Косата дясно. Трепери нещо. Мога ли да го посея, ако не е тайна? Не мога. Чайте. Започна нещо да трепери. О, подарък. 15 сидови карти. Мале, 15 засяване картофки. Окей, мога ли да поспа? Yes. А, тук ме сейф на играта. О, чакай, не, риджето ме се напълни. What the fuck, нигде се той? What the fuck, ако ста тук? Сега. Болен съм, знам. Има ми писмо, то се го пише. Така. Е, тук ще засея. Така. Сега, нека полея. А така, а така, така, така. Мале, тая хора играе супер яка. Който мисли, ще играе до края на живота си. Много е яка, вижте, я гледала, папа! Аре, като 2 годишно бебе са. Ело, дър. Диди, окей, ю. А! Някъде наблизо има град, я? Кво ти нещо е, what the fuck? Чай, ако го щупя, Спарта. Не мога се, не мога го щупя, чай. Нека отиде. Какво е той? А, това са квестове. Тая игра ще му убие, но е яка. О, what the fuck, this rosa? А, какво? Какво? Мога да изям? What the fuck е? Че, е, я още. Супер. Тая игра е яка. Има там някакво животно? What the fuck? Супер бруталната игра. Гълъби, здрасти! Така. Ще се поразходя малко. Надявам се да не ми хаби енерджито. What the fuck, каква тая работилница е? Чай. Я как се мога... А, ето карта. А, наблизо има фишинг рот.
видиш родния. Тома е там имам и квест. Може. Може да искам една водичка, да метна рибичка. Вижте. Чати, че си таки къде. What the fuck? Кога ти рух преди го е? Здрасти, пич. Аз съм приятел. Ти приятел ли си? Загледаш ми. Оле, това пуши цигари. Ай, не съм дете, ле. Не съм ти сон. Ей, гуд. Мид. Окей. Помогни ми, искам да му вя либа. Аз съм. Ах, шит. Си. Дай ми просто да му вя либа, е. Окей. Има копчета някъде си как да фащам либа. Fishing rod, да. Дай ми fishing rod. Дай ми мората, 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 мората. Кой знае? Какво ще ми даде? Вау, колко е. Как се лови? Ти ще ловиш? И ти ли ще ловиш, бе? А, трябва... Имам кое за фана кингфиша. Това е царска риба. Те го... Те се казва на български. Окей. Ще ловя. Ето я върицата. Мога ли? Голи, шет. Кути слава мятане. Вау, мумя ли па? Какво? Как? Избяга ли бе? Мане. Най-слабия. Хит! What the fuck? Какво трябва да правя? Шет! Ще избяга! Какво трябва да правя? Ни! А, ето е. Ето е, вижте хора. Вау, брутално. Хвана ли първата рибичка? Еее. Сардина. Вот, не мога да я сложа. Ами тия тук, ако мога ги пра. Чай, тия ще ги взям. Сардина! Яха! Ко става? Фиш? Мога ли да отворя? Не. Окей, сега тая. Тая риба мога да... Да дигни на капан! What the fuck, бе? Това върди го нямаше като ти идвах, бе? Имаш ли го нямаше? Нямаше го 100%. Те, картата на къде има води? А, пътечката. Трябва да даря пътеката, че да се махна от тук. Мога ли да влизам? Не, шет, ако бях могъл да се къпя във водата, щеше да е яко. Да поплувам. Аз съм добър пловец. Тей. Рън. Рън. Тей. Трябва да си намеря фермата. Тя на къде беше, никой не стане. А, ето я. Спискан ферм. Добре. Значи минавам на тука, на тука, на тука. Има някаква уличка. Окей. Просто трябва уличка. Така, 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 така. Уау, колко много цветя. Ето е уличката. Тук трябва да се. Да, на тук ходих. Йо, сартино. Това е яко. Ако мога да се... Ако има крафтинг меню, ще е най-яката игра на света. What the fuck? What the fuck? Бука да си... What the fuck? Не, тая игра... Ето, бука да крафтвам. Тая игра ще се удее. Удее, не на макс. Моп. Е, разкарайте се, бе. Добре, аз горе да научих играта. Мога вече да започнем да играем. Де, банк, банк.
аз съм първи, бе. Добре, ще ми трябва, ще трябва да... Мога ли да я взем? Мога ли да я взем? Мога? Мога ли да ги взем тия? Да. 18 енерджи. Хапвай. Мале, на него му стръкнаха очите, бе. Яш. Къде няма кола се яде, можем ли това да изядем, чувак? Не, се трябва, давай. Ако да тая игра трупа 7 лайка, можем да могат да направят цяла поредица. Ай 6 лайка, да не би ви пристарано. Мале, аз вече имам дърво. Мога вече да си крафтна. Ето, чест. Сакво да махна. Те не ми трябват. С кого ще ги държа? Аре, бе, поставя, мишка. Просто ги хвърли. Де. What the fuck? Това е много огромно. Така. Тук ще го сложа. Мога ли? Мога ли? Не. Тук. И тук. Сложи го. Съм го сложил. Как се слага чест? Как се слага чест? Сложил го. Те, как се отваря сега? По-мало се бол се отворя чета. Отвори го някак се. Ще го пъхна. Кое друга пъхна? Те е тук. И това. Така, нека да уча да... Как... Мога ли да помпя вода? Мога, разбира се, това е игра. Това е игра, е мога помпя вода от езерцето. Добре, ще поразнозная малко. Така е камък. Тека е да грабиш камъка. Намеря нещо хубаво, може. Освен това да мина, друго не намирам. Я, пак ако вляза. Да, нищо. Кажете повече неща за играта, че да я разузнаем по-бързо, да знаем какво да се прави. И да. Да започнем да я играем по-бързо, да става по-яко. А не те да се бавим момента. Може да се изпускал много яки неща, ама не ги знам какви са. Оу, ще таскари отидохме. Я да видя пак картата. Има мина наблизко. Да, ми не спише. Я. What the fuck, къв си ти, бе? Здрасти. Хево, браво. Ти си. Колкото повече да се разпознавам с хората, мога да бъда приятел с тях. Ама трябва да я сряза долу. Как се сряза долу? А, ето. Ма не. Играта е супер яка. Къв си ти, бе? О, това е чичо полицай. Чичо полицай е там. Браво. Holy shit. Как да го щупя? That's impossible. Как да се щупи ти, бе? Чай. Не мога. Не мога, хора. Ако имате идея как да го... Как те ти помогна, бате? Аз не мога ти помогна. Чай. Не, не мога. От друг път, освен този, чай. Не, има и по-надълго още един път. Ама аз трябва тя да спа. А то енергичето ми е на малко. Но дам направо. Ко ми касае на мен, дам направо. На
Пищолва. Ето тук. Какво ста? Много яко. Тук. Мога ли да отворя? Ек, аз съм шеф. Я мога да ги продам. За кого да ги държа? Добре, я карам. Как се продава? Чай да се карам. Не. А, просто ги хвърлям. Чакай, не мога штракна. 9-0. Така. Сега. Дали ще ми дали пари? Сега нека видим, нека видим, нека нека. Спивам. What the fuck? Дади ми пари. Първата година мина. А, да, бе, да, да. Първата седмица аз се прочето. What the fuck, вари, бе? What the fuck, убийки личи, бе? Че, но си кирим, че, нека го стане. Fuck, много вари. Трябвам да разбера как да помогна на човечеца. Така. Значи, има и друг път, ако мина на тук. Не, няма друг път. Този е затиснат. Трябва... Единствия път е отгоре. Хора, ако... Напишете в коментарите как да... помогна на човечеца. Искам да му помогна. Защото наблизко до него, направо до него има някаква мина. И ако има супер, супер хубави, якоте, мугите, направо яките неща, ще е хубаво да му помогна. Така, стълбите. Така, тук е човека, да, тук ще е. О, има и друг път. Чай, на тук ли беше, аз така ли ходя? Аз съм ходил на другата грешната страна. Трябва тя нагоре. Много съм насеян. Фак. Е, сега трябва да заобикарям ли? Сега ако става пак да ходя на грешната страна. Те. Колкото повече се разпознавам с хората, толкова по-добре става. Те, нека ли? Да. Тук е филма. Са, човек, как да ти помогна? Господа не знае. Ето го. И аз помагам, не мога да го счупя. Помощ? Не мога да ти помогна, баце. Не, врица, защо си тук? Помогни, дръпни нещо. Не, бе, ако правиш, бе. Аре, ще дръпне една рибка. Ти се стараеш там, ама, сори. Аз не мога да ти помогна. Аре, бе, какво ще фана? Тук какво, вери? Чай, ще дръпна камъните с вълицата. Ей, тук ще ловя. Проблема е. Не мога да го правя. Хора, пишете в коментарите как да го правя. Чайте, я правя ще бъде в един клип. Само за бързичко. Хора, не мога да намеря как да махна този камък. И посмъртно не мога. Виж, помогнете в коментарите да видите как да махна камъка. Да го махна, бе, бич. Искам да отида на мина. Ле, до него има една хубава мина, спретната то. Не мога да мина. Ще чупя само. Ирал ми как подскача. Поинк, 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 поинк. То се хабя само енерджито. За няма и нищо. Кога ще стане? Никога. Аре, вижда, аре, чу.
как да го правя, бе? О, вот. What the? Кой ти? Ха, ляпичка. Чай се. Тревата на... То пише, че съм минал, ама не съм. Косе? Хата фака байка бута пуча тута. Не питайте как лёг воля. Бута фака. Чака вика. Нищо не става. Взимам ляпа. Всичко наред. Има писмо. Всичко не е наред. Вика чака и чака и преди. Всичко не става както трябва. Нищо не става както трябва. Не са хора. Ако ми обясните как да го направя, ще е перфект. Ама не мога. Разберете причината. Не мога да си оправя. Ще убия, бе, камък да... Бягай. Танк. Танк. What the fuck? Кой ми даде, бе? Спартанец. И това кой ми да? Така. За нека... Не, няма го продавам. Ще го пъкна в честа. Може да е нещо важно. Имам ли подарък? Не, не, много. Така. Здрасти, Лего. Добро утро! Бомб, бомб, бомб. Шебе, не, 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 само едно и също. Привай тези. Те готови ли са за убиране? Чай, не знам, но... Не, не са. Страх ме да ги удрям повече. Така. Бомб. Чака. Лака. Ей, хора, ако... Кажете ми, поведете, как да... Как да помогна на човечеца ми? Днеска ще има няк... 24 ба... Бъкът, what the fuck? Че? Хора, не се обяснете ми как да се разбивам по-бързо, че... Мета, виждам, че е много скучно, 30 минутно скучно видео. Аз не съм разбрал още как... За... Shift, shift. Как да играя играта? Та има репички, мога ли да ги взема? Да съм вандарен да ги открадна. Но явно не мога. О, къща. Какво правим тук? Нищо. О, what the? Окей. Нямаш проблеми. Що не ми каза по-рано, просто. Точно и мощно. Караваната 9. Трябва да е... Мари скрах. Аз сега мога да вляза. Е 8 часа, бе. Е 8 часа. Сега мога ли? Не. О, е. Ти си трол. А, здрасти. Как е? Искаш да говорим. Не. Окей. Okay. What the fuck, какво става? Здрасти, бич. Лидаш. Алекс. Окей, Алекс. What the fuck? Какво е много богато е. А, това е къщата на Алекс. Какво гледаме? Не, не искам да се купувам. Телевизор. По средата. Какво става, брате? А, ти си майката. Но да е баба много стара. Нещо не съм казал. Е, сега. 12. Окей, като е 12.
Кора, аз бавно се разбивам, бе, нещо не става работата. Защото не му... Мине. Не мога да отида в шибаната мина. Ако мога да отида... Така, аз ще мина от тук. Да отида да метна водиците. Също хора, изтеглях се Clash of Unreal, вече съм трета арена. Малко пулцва. What the fuck? Мидички. Тя какво прави мидичката? Какво ми дава? А просто мога да си я метна. А, не ми трябва бита. Как да я махна, хора? Кажете ми как да я махна. Прави ме така. Опа. То пак ми я даде. Чай, ще я метна към морето. А, панна. Yes. Кога отваряш? Никога. Старче, нямам това вратата, е. Ще клъвни ли? Чай ще метна по-силно. Фуай! Ще го глътна, ще го изям, бе. А мога го ям. Е, ще хапна трева. Това да не беше марихуанка. Мари, ако беше марихуанка, значи ще ставам наркоман. Фак, бе, потисних се. Макс! Ехо, игра за Будиса, аз чакам 3 години да ми дадеш нещо. Добре, защо нищо не става, е? А, хит! Мане, те няма да мърдам, няма да сте. Няма бате, фана хлипката. Но, рекорд. Сардиня. Фанах я. От морето издърпана. Кога отваряш, бе, циганин? Да ти продам рибка. What the fuck, къде го метнах? Фана кит. Хит. О, честа. Какво взех чест? What the fuck? Не е риба, няма прицакващи. Фанах, взех ли поне честа? Бас, прицакама шибаната риба. Майка ти. Лица си исках. Може никога получи да не взема този чест. Мете полиците, бе. Не ми бегай, бе. Гле, сега няма да е фана, хора. Та риба. Аз не мога да ловя. Мале, ако така беше в щастия живот, никога нямаше да докосна водица. Не мога да фана една проста риба. Добре, нали, какво става? Нещо са фана, нищо не се фана. Ще метна на другия бряг чак. Нищо не, нищо. Е. Кога ще е нещо? Аре бе, тъпа играе, забуди се. Аз чакам 3 години тук, че нещо не даваш. Щях да взема един чест,
Сието ме. Та рибка няма ми избяга. Е, ако иска... Та има, че... Санлокинг! Нека, попомпя. Не! Никога няма фана една шибана риба, е! Добре. Мишката... Е, сега ще видим. Давай. Хайде, ковни. Хайде, ковни. Дуй, че... Що ми ги даваш? Те отчивани неща, които... Нищо няма ти дадат. Хитве, разбира се, че хитве. Таре бе от... Тарева никога няма да е фана. Е, пак! Е, стига, бе, толкова ли съм метар, бе, не мога фана една риба. Напейте го с стрелките, да ми е по-лесно, бе. С тия куп, с мишката нищо не мога. Напрей го с копчетата, бе, игра. Са няма да мога да е фана. Тя са движи. Де са, няма да мога да е фана. Абе, фани една риба, е. Няма да мога да фана една риба. Не увя. Няма да увя. Ще метна върицата. Нищо не ми даде. Къде го вижу, е циганин? Там го ви. Мана е играта. Та риба ще ми избяга. Няма да ми избягаш, бе. Няма ми избягаш. Кой ти каза, че ти ми бягаш? Майка ти шепа. Видя ли? Никой не е казал, че ще ми бягаш. Никой. И само аз съм шефа на рибите. Аз казвам. Та риба, аз ще е фана пак. А и честа също, ако има и чест да даде. Здрасти, аз му вя. Благодаря, че ме гледаш. Ти не метна въдичка. Аз ще фана всичките риби от морето. Факер. Добре, бе, сега. Ей, какво правиш, бе, тъпо? Изяш ме на кланката. Та нищо не прави, нали? Фишинг. А, да. Тогава тоже, що е тука, бе? Нищо ли бе? Яха! Увярива. Са няма да мога да е фана. Ха. Ще е фана, бе, аз съм шефа, е. Аз съм шефа, е. Стига подскача, е. Мене толкова близко беше. Бегаш, бе. Ай, чао. Те рибките мога ли да ги ям? Средината колкото? Нещо не да. Нищо не да. Ата. Ако мога го прати, освен го махна. Добре, стига идва при мене, бе. Не до мене. Тука са. Ще се играе един час с той. Фак. Фак. Не. Идвай.
и това ще ме гони до края на живота си. Ще умета към морето. Ай, само гони. Фако, ако правиш, бе. А, да, той ютубър иска да намеря как да щупя камък, като не успях да намеря. Але, бе! Тъпа игра. Горти, давай, бе, горти. Ти си мой човек, горти. Вкъщи. What the fuck, крави има. Здрасти. Добре, първо, втория ми лъп, почти нищо интересно. Нека се муча малко, да. Така. Добре, не, къде ходя? Аз къде се ризам? Връщане нагоре, нагоре. Връщане нагоре, през тъмни гори. Дай сега. Коста. Нещо. Ти си през тъмното. През тъмното самичка. Не ми се вярва да е хубаво. Мале, какви са тия дървета? Панкиосвам се вече. Не поливай, бе. Не поливай, бе. Чай се. Чупи го, бе. Би го, бе. Жето, бе. Искам вкъщи. Грякото. Мога ли да го щупя, бе? Кирката ми... Добре, не искам го чупя. Просто минай. Като шефа. Бъди като шефа. Аре, бе. Спартанец! Къде ходя, не знам. Аз честната дума ми е, не знам. Жете, наличито ми свърша. Прибрах се вкъщи. Бързо, бързо, бързо. Светло е вкъщи, нали? Много светло. Нека заспивам. Аз не знам къде си вляза в мината, за тези, че подавя рибите. Ми трябват. А, мога ли да дръпна? Я да ги изваря. Ех, че да пак да вляза в картата. Е, тук има една малка близичка мина, която не се вижда. Ето една огромна, която не мога да отида там. Това не знам какво е. Това го знам, фиш шопа. Хома на Емили. А какво е? Въгнище. Нека да го продам. Аре, напред. Къде си? А. През това може да си виждам квестовете. Ре, как да щупа шибаната мина, да мина, бе? Отворено е, бе. Разбрах. Ако трябва, ще се... Ада се... Ада, нищо не, нищо не мога да отворя. Горе е брънчеви, дайка има чак.
минавам. Това са някакви соди. Така. Както виждате в момента, нищо не мога да направя в тази игра. Ама... И тук е за оградено. Чай, аз къде съм? Бъдто и нещо. Ама аз всичко ли искам да щупя? Такъв ли съм? Сткарам кирката. Дома... Някаква роза, я? Тая роза мога ли? Да я взема малък зех. Окей. Здрасти, приятел. Мой френдо. Как е? Окей, окей. Новите приключения започват. Добре. Някакъв сворд. Благодаря ти. Така, това се замина. Срезам. Как се срезам? А. Така. О, стълба. Каквото е? Камък. Че да се огледам? Два камъка. Четири камъка. Мане. Мани, дей. Дей. А то чак... Може да не го виждате, но не пише на кое етаж съм. Фак, какво ти бе? Яга! Убил го. Има някакви ходчета тук, които трябва да ги открия. Ето го. What the fuck, това е слайм. Жиле. Не се доближай. Ще набия, бе! Ще набия, ще набия. Хит, хит. Леко, тук, леко, тук, леко, тук, окей. Дай бе, дай му бе. Какво това слайм бе, магически бе, не мога го убия. 6 часа не мога го убия. Шит. Фак, не, обичам това. Не, че толкова. Ама ми е аматьорс. Ара, удари ме, не можеш ли, не можеш ли. Чай се, ще готне едно. Yes. Са неко че аз взема голда. А. Не, това е купър. Чай се на меча. Здрасти, здрасти. Давай, бой. Кеш на маня. Пак две копър. Фагдис. Коста тук е. Зад мене са всички. Война долу ни килеше всичко. What the fuck? Каквото е, ако ма, ако не е тайна. Фак. Не, искам да умирам. Давай, бомба. Копие. Стига бе, толкова ли си здрав бе, толкова ли бе. Кото и са. Оф. Махам това. Бутмита. Направо мога ли го изям бе? Еми, с Богом бутмит. Сап. О, фак. Това не ми трябва. Сап.
давай, найди сам вече, если голям мъж. Така. А някого друго. Копарор. Така. Така. Един час вече игра, хора. Това мисля, че... Не вече разбрахме, че... What the fuck, бе, ко ти идеш, бе? Ко си ти, бе? Бой! Сей ми си да ме докосваш. Не ме докосвай с ментов бомбон. Така, така, как се? Тук добре съм. Пред очите ми е всичко. Хоу, вижете тук. Добре, тук бързичко трябва да го открия. Защото това ми свършва. Също да не скочи още един такъв паяк. Опто, там е... Писа, бе. Нещо тука. Тука, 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 тука. Не е тука. Енергито ми свършва. Не е окей. Шет. О, ето, стобата. Yes. Тук имам сейф. Воу. Но бягам, бягам, бягам на етаж. Бързо как? Нула етаж. Спасих се. Тук е зряца. Мара, играта е много яка. Скоро ще справи клипа, зато и... Това за вас. Така, отивам напред. Ой, чучу полицай, не говорихме другия път с теб. А не, не, това е... Изглеждаш като чучу полицай. Така. Тук минавам по някакви пътища нови. Аха, тук е. Рве, бягай. Рве, рън. Така. О, тук, нали? Да. Оф, там. Това значи, че съм по средата на картата. Тихо, тихо. Кой правят птиците отвънка? Мале, тая право дойде толкова дълго птици звънят отвън, че... Аз че... Малюка. Е, хора, не мога да... Чакай, трябва да се мере леглото, че е сейфна. Намали. Така. Още не мога да се мере къщата, представяте ли се? Тиквичка, пълен съм, фак, добре. Мане, птиц, крави, всичко. Кокошки, навън, те. А, сега. Нека остава важните неща. Копър ора ще го става, няма го дам. За нищо на живота си няма го дам. Ще продам само тия някакви мидове. Така, е тия ще ги дам. Макар да не знам какво да се прави. Холише, тук ги пъхай, хвърде. Те. Ще лягам в играта, те. Уу. Yes, спа. И нека дам колко пари взехаме. Добре, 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 добре. Е, е, те. Е, хора, това е всичко от мен. Абонирайте, оценете, дайте лайкове.
Благодаря, че гледахте. Аз бях Петко и до следващия път.